Здравейте, тиктокаджи, здравейте, колегоречи, добре дошли в вечерното обзорно предаване на Горбет ТV. Хайде, Баким, пускай кафенцето и дай да видим дали Гренландия ще е новата окупирана, анексирана Венецуела. Що така мислиш, Горбетчо? Ами действията на американският президент Доналд Тръмп ме подтикват да мисля така. Дай да видим нашият кносън психар, кое е казал, кое е рекал. Знаеш, това, че Мадуро и Венецуела са били най-големите наркотрафиканти, са приказки за геополитически неограмотените. Та сега въпросът е дали Гренландия ще бъде включена в щатите на Америка. И каква ще е аджаба реакцията на света? И най-вече на нашите европейци. Сега, какво е официалното оправдание на Тръмп? С какво се оправдаваме раците за Гренландия? Той онзи ден каза: Гренландия е жизненно важна за нашата ракетна отбрана, за нашата защита. Нашите европейски партньори това го знаят. Това е оправданието, причината на Тръмп. А за обикновените граждани е това, че Гренландия е изключително богата на полезни изкопаеми. А топенето на ледовете там поднася на тепсия тези блага на този, който притежава Гренландия. Та какви залежи има там? Ами такива редкоземни елементи като териби, диспрози и неодим, които се ползват в лаптопи, смартфони и военната индустрия. Също има и значителни залежи на уран, на желязна руда, нефт, природен газ, злато. И тези неща са почти непокътнати заради екорискове и политически ограничения. Все неща, които американците много не ги вълнуват. Да не забравим, че си има и огромни запаси от прясна вода, реки, ледници и такива. Та заради всичко това, заради геополитическото и местоположение, Тръмп си я иска. Вика, Гренландия трябва да е част от Америка. И пред 2 седмици той назначи губернатора на Луизиана, Джеф Ландри, за специален пратеник на Америка в Гренландия. Джеф много добре знае колко важна за нас е Гренландия и вярвам, че той ще защити нашите интереси. Тя е важна не само за нас, но и за оцеляването на нашите съюзници. Внимавай, оцеляването на нашите европейски съюзници. Я шамари. Та ако Гренландия не е тяхна, според Тръмп може и да не оцелеем. Тези, които управляват света вала, от ден на ден стават по-нагли, по-тъпи, по-безобразни. Та след това губернатор Джеф Ландри отговори на Тръмп: за мен е чест да ви служа и да направя Гренландия част от Америка. Това той го написа в профила си в една социална мрежа, което според мен е позор за човечеството. А Дания от своя страна, която е съюзник на Америка и на НАТО, отговори: Америка трябва да спре с натиска, който упражнява в Гренландия. Островът не се продава, а онзи ден журналистите попитаха Доналд Тръмп какво ще последва в Гренландия. Той каза: сега си имаме други проблеми, сигурно намеквайки за това в Венецуела. С Гренландия ще се занимаваме малко по-късно, след около 2 месеца. Той каза, че Гренландия е обградена от Русия и Китай. Имало много техни кораби около Гренландия. Там става опасно, а Дания сама не може да се справи с това. Все едно някой вика Тръмп на помощ и продължи арогантно: Европейският съюз, за да оцелее, има нужда от нас. И те го знаят много добре. Та аз не мога да повярвам направо какви ги говорят днешните. И най-срамното е, че Европейският съюз не се обединява и не поставя Тръмп на мястото му. Човекът просто продължава да си всява страх в старата болна Европа. Ако ни няма, и вас няма да ви има. Камон. Хайде да кажем, че в Гренландия има присъствие на Русия и Китай. А американско присъствие има и целият свят. Не само, че присъстват, но те си имат и военни бази из целият свят. Включително и в Гренландия, за разлика от онези двете страни. Та няма какви други причини да намери, вика, Русия и Китай са там. Измисли поне нещо от рода на: наркотрафикът от Гренландия се увеличава, плантациите с кока и изледниците се увеличават, емигрантите от 60 000 на Гренландия наводняват Америка. Кажи нещо такова, ние ще ти повярваме. Вала, виж, ако европейците не ти повярват, яла ми кажи. Човекът просто си е кносън психар. Вика, Гренландия трябва да е наша. Точка. А докато Европейският съюз си мълчи, не се обедини и не отговори подобаващо на Тръмп, той ще става от нагъл по-нагъл. Както и да е, та премиерът на Гренландия Йенс Нилсен реагира остро на изказванията на Тръмп. Той каза: стига толкова натиск, стига толкова заплахи и намеци, стига с фантазиите ви за анексиране. Ние сме отворени за диалог, но не по този начин. Та с половин уста го подкрепиха и от Европейският съюз. Швеция, Норвегия, Финландия, Англия излязоха с едно общо изявление: не може да има промяна на границите с сила. Сега, това как да го разбираме? С сила границите не могат да се променят. А с диалог, аз го разбирам, че оставяш една отворена вратичка. Да си поговорим, Гренландия може да премине към вас. Тъй ли? Може би най-уместно се изрази нашият външен министър тук на Германия, Йохан Вадафел. Той каза: Гренландия принадлежи на Дания. Ние, съюзниците от НАТО, може да укрепим отбраната на Гренландия. Това според мен е най-разумното. Щом е толкова стратегическо място, Америка трябва да помоли властите в Дания и в Гренландия: може ли да си отворим 2-3 военни бази тук?
Както ти казах, те си имат една там, в най-северната част. Имат си малко военни там, които следят изстрелването на балистични ракети от тук от там. Гренландия е огромна с малко население. Малко население под 60 000 души. Това е населението на един среден град в България. Това нищо не му пречи на Тръмп и Америка да помолят гренландците да отворят там още 2-3 бази. Мисля, че никой няма да им откаже. Там целта е съвсем друга. Тръмп си иска целият остров с залежите. Иска Гренландия да е част от Америка. Това е. Иска Гренландия, иска Венецуела, иска Панамският канал, иска залежите на Украйна и тъй. А който им се опълчи, който не е съгласен, е враг номер 1. Или е наркоман, или е диктатор. Както и да е, живи, здрави и до нови срещи.